Здравейте хора, тук е Килъра, тук е Килъра и снимаме, не знам кой е вече епизод на GTA, май втори, да, пък насам вече не знам. И сега гледайте се да съждавате на клипа, абонирайте се на мен и за HopperBG и за знака на прод. Така, къде е най-голямата сграда? Ето я. Тя там за оръжие, ако знаете, ако играете в този сервер, да пуска в този сервер, да ви покажа къде има оръжие и се вижда размазано, слабо, не знам що е така хора. Не мога да ви кажа. Виждате ли го е там? Върти се. Малко размазаничко, ще търпите още няколко клипчета. Другите ще ги оправя. Спокойно хора, не се притеснявайте. Няма да умра. И вижте, да ви кажа още едно. Където има жълто, можете да влизате, ама аз няма да вляза, защото вече съм влизал и е много скучно. Чакай. И трябва да спра, но трябва да се пазите от тия те са слаби. Не сте с караткото. Опа, ебате изай. Опа, един път с оръжието и си вък. Дали го буташ. И забавната част тунила. И ако чуете, защото е мръмчи, колите са стаяли, кой искате от брички от 80 години. Аз не очаквам повече. И искам да видя само какво е това. Това е някакъв изход при авария. Искам да се абонирате, пак казвам, за мен и за Хопър и за знака. Хопър Прото, знака Прот. Аз съм голям фен на и двамата. Тоест, Хопър ми е приятел, но знака той е известен човек, трябва да го познавате. И за Лата, как видяхте ли как ще жива в села, ако бях сега за малко по-рано. Вижте сега, викам като някой гарга, знам. Вижте сега, и сега, добре. Сега, на къде да ходим? Изток, запад, север, юг. Избирам на майната си да ходим. И да се наслаждавате за този епизод, ще бъде много кратък. Защото нямам време да снимам хора, издявайте. Говоря за моите приятели, не за другите. Не са много известен, но се абонирате за мен, мога и да стана. Но това няма стане, не знам. И сега че към моя град е там горе. Там, ние спосъща с мерника. Там ще трябва да път. И отивам. И така хора, тук съм. Чувам слабо, такова знам. И знаете пак за това, но трябва да говоря тихо, защото вече 10 часа през нощта. И... тази бричка. Спожди кара.
както виждате, пак казвам, говоря тихо, защото ти е късно вечерта. Трябва да излезе от колата. Тай видях бус. Ти че много бъркане, ама поздрав. Видяхте хората и се чуят, знам дали ви го чуете. Ще да стига моторите, ще как блъска моторите. Те са големи ботовите мотори и видя моторите. О. Ето хора, мотор. Дрифт. Дрифт. Вижте сега как ще ви да пристига. Винаги гледате да си фаните мотор, да сгадим бабата. О, видях един мотор, ще го достигнат и ще го съборя. Само че да гледате. Както така графиката не е ясна, вече се е спарил. Къде за шанса? Що мама скажеш гейса? Не вижда. Хора, никога не... Винаги им давайте на червено. По-безопасно е. What? Ето това ви гарантира безопасност. И ако искате да вземете книжка за шофьор, ще бъдете на първо място. Винаги ме слушайте. Аха, видях го, хора. Вече много трудно. Кого пускат без себе? Ела. Къде ти? Ще избягате. Да, ще е малко да го научавам носки. И дайте хора, чува се слабо, ама